И така поздрави специално за Асен и за Атанас, за най-добрите майстори специално на квартал Надежда. Яша Асене. Оркестъра Мета е фана живо специално. Диве фало диве на хена, обръщи ман това на котена. Месо не дето трогава, корко роман арманя дама. Месо не дето трогава, корко роман арманя дама. Саршуки лободи, пала дуде, а чилю, а кале гиляте тована. Алтие меката, саршуки лободи, пала дуде, а чилю, а кале гиляте тумана. Авдие мегада. Диди-диди-джи, отрова! Добреш на кена, одиве мое самерена. Нема ста опрева сама, кого дводеве тука кана родама. Нема ста опрева сама, кого дводеве тука кана родама. Саршуки лулути, палатоте, а чилю, а кале гиляте тумана. Авдие мегада. Саршуки лулути, палатоте, а чилю, а кале гиляте тоана. Авдие мегада. Яша Боже! За се специално, за консулата специално, за най-добрите майстори на квартал Надежда от оркестъра Метайфа.